Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния клип на GTA 5 онлайн. В този епизод ще играем на гейм мод, на който не съм снимал до сега и се надявам да ви хареса. Какво по-точно се прави в него? Ние сме 4 човека, като не сме в отбор, а всеки се бори за оцеляване. Трудната част тук е, че разполагаме само с 2 куршума. И една брадвичка, която се оказа по-силна отколкото си мислехме. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още GTA 5 онлайн, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Също така линк към каналите на хората, с които играх, може да откриете това в описанието. А сега, приятно гледане! Остави го, остави го! Не, Турбо, остави го, остави го! Кажи ми, че монстър е прасе, абсолютно. Розовичко прасенце. Хайде да убием прасето! Прасето се уби! Бях отворил чата! Човек, отворих чата в бързината! Оу, мен къде ме пусна? Нямам думи. Пре... Уоу, колко готина стая! А, ето го! Ето го! Не! Ела тука, прасе! Ела, ела! Чао! Ела! Не! Не! Оу! Не! Не! Удри! Удри! Не! Пак! Пак прасето ни уби! Не! Не! Нямам думи! Когато гони прасето, то ни убива! Така, аз приклякам и се умитам от тук. От тази страна мога ли да мина? О, да. Не, бе! Курво, това ни издепва хранеца, бе, човек! Не! О, пропусна! Удар! Айде, нокаут! Турбо, как може бе човек? Бе тъмън ще ни издебна крадеца от... Едно в едно. Къде е крадеца? Това не беше крадец. Това беше шадо. Къде е крадеца? Как ще минеш от зарея? Ето го! Свикам са някой. Не, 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 какво направихме? Къд се задържиш, къд се задържиш определено място на, на картата без да мърдаш, светваш като блип на другите. Тоест, гледай винаги да си в зелено, да не си в червено. Къде отиде той? Иначе те виждат къде си. О! Крив си. Ох, остана ми само един куршум. Ще го пропусна, нали? Той май му свършиха амуниците обаче. Не, не съм му. А, вече му свършиха! Вече му свършиха! Така. Чакай, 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 чакай. Чакай. Не се доближавай до мене. Айде, сега ти е момент. Ти си. Не, пропуснах! Удари! Добре, убих го! Убих го! Чакай. Не, не! Някой избяга! Ох, оцелен съм! Не! Кървя! Кървя! Кървяща мечка! Стрелят ме! Някой влезе! Ела тука, мишко! Не! Не! Не, гадна свиня! А какво правиш ти тука, бе? О, какво? Аз ти казах, като да пресе, винаги можеш да очакваш свинско. Ти се телепортира! Сега прасето, ако ни падне, не знам. Леле... Всички да фокусираме в прасето! Давайте, всички прасето! Нема по прасето да биете. Какво ви е направилото? Айде, свинско. Искам да квичи. Не, не, няма. Ела тук. Искам да квичи. Искам да... Кой ще квичи? Ох, спънах се! Спънах се! Не! Какво начало само? Ау! Това заболя. Знаеш? Ева, стои ходилниците на хората на мира. Ооо, давай прасчо! Сега ще победя тази свиня с брадва, не ме интересува. Ще квичиш от гроба сега. Нема да се стигне до гроба, не бой се. Той идва. Не знам, ама нещо се бъгне и не бих крадеца малко. Хайде, меча атака. Кой иска свин? Кой иска свинско? Аз искам свинско, давай. Пращам поръчка. Ела тук.
Охо, там видях един. Знам, че ми. Не! Знам, че ми. Не! Ох! Не! Аз съм заограден от двама! Не, честно, помощ! Ох! О, заграден си? Окей. Това е полезна информация. Така. Ох, леле! Колко пъти ще ме стрелят тебе? Ела, ела, ела. Така, някой тръгна към мен. Ей, как те пропуснах? О, тука стана бой! Тука стана бой! Аз ще се намеся! Удри! Айде! Айде! Как? О, пращо! Пращо! Ела тука! И пръсето! Ела, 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 ела! Не, не! Бой! Не! Човек, удари го два пъти! Не му взе кръв! Каква е тази свиня? Свинята трябва да умре. Ще ви направя едно в тривата. Гледайте се. Свинята трябва да умре. Свинята не може да умре. Не може. Как може такова нещо? Не! А, пропускаш ли? Не! Ела тука. Ела тука. То сериозно ли не ме видя? Окей? Okay? О, не съм те видял. Това беше по-глуп. О, виж тука, виж тука, виж тука! О, не! Циганин, циганин, циганин! Няма да стане. Айде, чао. Ох, не съм. Ох, не. Пропуснах. Але, как се чува всичко навсякъде. Къде е тос? Не знам. Чакайте, аз трябва да се пазя от прасето. Бате, пак рита, бе! Пак рита! Пак рита! Васе, убий го! Убий го! Ела, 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 ела! Удри! Удри! Не! Yes! Удри! Как остави тази синя коч да спечели, бе? Изгубих си тапичката от слушалките. Шит. О! Някой го уцелих. Ох, пропуснах край. Аз нямам муници. Не! Не! Остави ме! Остави ме! Виждам син! Виждам син! Ох, оцелен съм още веднъж! Само синя да не... Аз те прощавам. Ох! Ооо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 о Абе, тапичката ми останала в ухото и аз няма усещам. Не тази, бе, другата, другата. Другата, другата, на... другата. Не бе, напред бе. Не, не там бе. Напред, напред. Хаймо, врата. Нямам патрони. А, чакайте! Как се опитахте да ме измамите? Ти сте мръсни. Ааа, ето ги. Бягай. Ела. Ела тук. Не. Мри, бе. Кой ще кой? Прасето спечели. Нямах патрони. Позор, позор. Гледай го, бе. Ох, мале, не знам за вас, но на мен ми беше супер забавно. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!